Гледайте си хората сега, не да ми гледате само топката. Севди, малко по-напред. Стигате първи до топката. Ние не ги следваме. Ние си стоим на едно място. Давай с топката. Печинов! Едно, още имаш. Ники, после можеш да пробваш Печинов в диагонал, чу ли? Само дигни главата, вижда ли има човек там. Давай! Имаш вратара, ако трябва. Не. Добре, добре си вди. Сегди, взимай си изпълняк. Курдов, дай по-напред. Курдов, дай напред. Събери навътре, да не стане грешка. Дам си, обърни се. Ай, Ники! Добре. Отопай, събери, камене! Ти имаш. Браво, Алекс! Алек! Ние с това боди не подаваме по-бързо, бе. Взимаш си, взимаш. Алекс, извини се. Алекс, добре. Давай. Едно с ляв. Добре, нищо. Чакай. Ники, какво стана? Добре ли си? Курво, кой ще чуе? Добре, Ники. Същия начин, него. Тя не е. Печинов, гледай да не го изпускаш. Къде е? Взимаш. Добре, Печинов. Дай, Алек. Не. Гледай си хората вече. Кристиане, виж кой идва. Виж си човек. Саша ли? Давай до този гръб. Браво си, Ди. Лошо ти е завърдето, Ники. Лошо си обърнат. Няма как се обърнеш така. Той ти идва на гърба. Печинов! Давай, Бикурдо. Кво стана там? Петров, кво стана, бе? Ники. Първо се групирай ти, бе. Дай на Тедо, той да ме върни. Тедо, върни ми. Дай, играй. Браво. Давай назад. Ники, отвори. Курдов, мести. Тедо. Алек. Имаше Печинов тук, Севди не се сдрибал. Севди, потърси Печинов, ако ти е затворен, Алекс. Пробай, Кристиане. Добре. Сам, бутай! Не, не има очертания, ама тук че. Ама, вътре ще се
да, да пази или да ти отиграе. Ние се хвърляме на... Гледа долу, стига, стига е. Гърдите. Ники пас, Ники пас. Не, дай ли? Само обратно пас. Добре, печем пак. Не, мотки са тука. Затова да се вдей, да не те преодолява. Добре. Ей! Ето с тези сади, бе! Казвам си сам. Насочвам се, това означава, че няма пас. Кой не е ясно? Ми се обаждате, бе! Севдей, взимай там, изпълнявай за сада. Печинов, дай му я назад. Печинов е там, където е Севдей. Дай му я, той ще изпълни, бе. Ники отвори, Ники отвори. Ако трябва през вратаря, превъртай. Ники отвори да игра с тебе. Оле, Кунгулов! Имаш, имаш Печинов! Алекс, това трябва да дадеш на Печинов, бе, Алекс, сам бе. Тръгвай, Кристияне. Добре, имаш вътре. Гарба! Питай да му изкараш с едно, Алекс. Преодолее първия човек, Печинов. Ники! Левия крак ще влезе вътре в терената. Атакува пак. А, мамо, чуй! Сам, сам, сам! Ники, прибирай, Ники, прибирай назад. Браво, Севдей! Давай, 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 идвай насам, идвай! Камба! Сериозно! Така, Алекс, ти твърдо, давай напред! Задръж я, задръж я! Добре, пак, добре! Добре, добре! Севди имаш, браво! Дясно имаш Печинов! Имаш Печинов! Печинов имаш! Севди, не взиш той това водене! Пас! Добре, Кристиан! Алекс, взе за сталата, Алекс! Браво, Печинов! Алекс, едно! Е, това аз не сня. Давай, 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 бит, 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 бит! Имаш, Алекс, добре! Давай, Алекс, имаш тето, вместо вътре или Кириклиев? Така, Ники, така, Ники! Ей, там, горе, грешно! Пас, пас! Завършай, завършай! Така, Иване, така! Курдов, измести! Едно! Добре, тръгвай, Кристияне, тръгвай! Добре, ляв крак! Така, Алекс, затваряй вътре! Добре, Мяна, Алекс, Курдов, Печинов! Имаш Тедо! А те не, връзваме се, когато топ с теба. Трибал, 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 Алекс, навътре! Трибал, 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 Алекс, навътре!
Така, тръгвай Берг. Имаш, имаш и Вало. Добър шанс. Добре, пойми се към вратата и завърши. Давай, събери навътре. А те не събери, отива, отива, отива. Ти е пайде бе, три бале обче, гледай. Гониш ти, сега трябва да го подгониш, иначе не става добре, бърка. Ти, елай го да пори. По-наляво трябва да си обаче, там имаме човек от против. Чуй ли мамте? Давай по-наляво от тях. Ката е сърне, ти е по-назад, ти е по-наляко. Давай. Ето е Асене. Вало, тръгвай. Дай, Берг. Добре. Добре, Асене, добре. Седи на център, излезте малко. Ако няма на кой имаш... Дай, подай! Добре, Ники. Алекс, някъде страни... Давай с вратаря. Пас назад и отваря. Отваря, ще приключваме. Седи. Няма смисъл от това настъпването. Не, гледай там, където трябва да гледаш. Горе! Точно така. А, Берг, лесно се разминаваме. Давай, Лика! С човек. Берг, махаш ръцете настрани. Асени, вид. Асени, заминавай. Напред, Берг. Да, напред, не настрани. Асени, не може, виж къде си. Дай поне до тяхни защитника. Асени, до защитника, да не играят с него. Така, Никола, запази я. Мах. Не спирай, бе, не спирай, Асене. Имаш и назад, ако трябва. Добре, Алек. Едно, имаш. Пас. Пас. Имаш човек. Вахлов гърба. Първия път, Валка, първия път. Добре, Илия, браво, Илия. Вало има? Вало. Чакай, Асена. Вало! Кунгулов! Бега оттам! Берг, нажми обучение за тако на вратаря. Берг, иди по-близко там. Следете хората! Е, Баков! Кунга! Кунга, играйте го! Казахме с удар, не с пас. Давай, Тедо! Тедо, обратно! Подай, момче, стига, буди, бе! Добре, се вди! Тръгвай, Берг! Берг, опитай, се вди, опитай да я обърнеш, тя с Берг, се вди! Тедо! Дай тази топка, не ставам на това грешки. Ники, отваряй, Ники, полуобърнат. Ванка изчака го да отвори. Пак се предложи Иване. Или е до човек. Супер! Отваряш. Биберг, пак срещаш. Асенец, заминавай. Само я. Добре. Тони! Давай. Пас, дай ме веднага! Имаш от другата страна, давай я! Добре, виж, няма нищо! Добре, нищо от сега!
Асене, идвай на там, идвай да взем тук на стъчи. Давай, спорвам, давай. Вало, гърбо. Това е